Новите безжични слушалки Huawei FreeBuds 4 вече се продават в България и интересът към тях е доста голям. Вече направихме първото обзорно видеоревю от поредицата, която им посветихме. След над 10 дни обстойни тестове и трупане на впечатления от първа ръка. Ако случайно сте пропуснали да го гледате, директен линк към него сме приложили тук долу. А сега идва ред да подходим малко по-конкретно към това, да ви дадем информация как се справят батериите им и как Huawei са намалили размерите на джаджите си и са подобрили времето за автономност в сравнение с предишното поколение на модела. Разбира се, освен хардуерно, добрите резултати, които ще споделим в следващите минути за вас, са налице и благодарение на адекватно подбран софтуер, който управлява хардуера. В това отношение в последно време Huawei са изключително силни и определено успяват да ни изненадат приятно със самостоятелните си разработки. Във всяка от слушалките има батерия с по 30 мАч заряд, а в кейса има още един акумулатор с 410 мА. Това означава, че имате почти 7 пълни зареждания на слушалките посредством кейса. Тъй като имаме като база за сравнение предишното поколение FreeBuds 3, интересно ще е да направим няколко любопитни сравнения. Като начало ще отбележим, че заряда на батерията на кейсовете е един и същи, но въпреки това при FreeBuds 4 кейса е с по-малки размери и тегло. От 48 грама той е спаднал на 38, което са си 21% по-малко. Размерите на корпуса пък от 60,9 на 21,8 мм са станали 58 на 21,2. Най-интересното е, че въпреки намалените размери на корпуса при новият модел Huawei са поработили значително върху подобряването качеството на батерията му и по-конкретно в режим на изчакване. При FreeBuds 3 за една работна седмица от 100% заряд батерията в кейса се разреждаше до под 90%, доколкото тук отчитаме разреждане от само 7%. Тук със сигурност ще ви бъде интересно да разберете за колко време кейса зарежда слушалките. Информация, която трудно ще намерите без някой като нас специално да е решил да ви предостави. В този наш тест оставаме изключително приятно изненадани от резултатите, предвид, че сме от хората, които постоянно забравят да зареждат устройствата си, а искат да ги използват колкото се може по-бързо. За само 10 минути напълно изтощените слушалки се заредиха до 43%. Тоест, това ще е заряд, който ще е достатъчен за около час и половина непрестанно слушане на музика. Ако имате малко повече време за зареждане, то за 20 минути в кейса FreeBuds 4 ще се заредят до 79%. За едно пълно зареждане от 0 до 100% пък ще ви е нужен малко над половин час. За това пълно зареждане кейса отчита, че изразходи от 13% от заряда си. Да, постоянно можете да следите какво е нивото на зареждане на батерията в него, а и в слушалките си, посредством приложението AI Life, което дава пълен мониторинг и голям диапазон от възможности за настройка на Huawei FreeBuds 4. Вече знаем достатъчно за батерията, която Huawei са интегрирали в кейса на FreeBuds 4. Време е да разберем малко повече за батериите, които стоят в самите слушалки и да споделим впечатленията си от тях. Ако кратката версия на видеоревюто, в която разглеждаме батериите на Huawei FreeBuds 4 ви е била интересна и искате да разберете какви са резултатите от съпоставката с предишното поколение Huawei FreeBuds 3, можете да изгледате и пълната версия на това видеоревю. Директен линк към нея ще намерите в описанието.